Моята вечерна рутина. Здравейте хора, дългоочакваното видео най-после пристигна. Днес ще ви представя моята вечерна рутина и всичко, което правя вечерта. Не всичко, когато го правя обикновено. Надявам се да се наслаждавате много добре на клипа и да ви хареса. Първо започвам да оправим стаята си. Повярвайте, много е некомфортно да се учи на разхвърлена стая. Следващото нещо, което правя, е да изтрия устните си от всякакви гланцове и други работи. Не обичам да седя с дори най-лекия гланц, който може да се види в къщи. По принцип го изтривам с тоалетно мляко и кърпичка, но този път имах само този крем на Кен, мисля, че беше Сиен, извинявайте, Кен. И просто, както винаги, се омацвам с крема. Да, мога да го изтрия и с моя кърпа, само че по-добре с крем. Готово. Следващото нещо, което ще направя, е да си сложа малко боров вазелин на устните, тъй като са мега изсъхнали. Да, мега изсъхнали си е моето изразче, казала съм го няколко пъти. Поддържам си устните да не са изсъхнали, но те изсъхват. Но не е така през лятото, тъй като през зимата е така. И добавям понякога от моят балсам, който ми е от слаб мила с иви. Наистина е много приятен, безцветен балсам и е невероятен за устните. И по принцип решавам да си прибера косата с фиба, но този път не ми беше изобщо удобно, тъй като си бях извадила косата като бритон и много не ми хареса. Затова направих едно нещо. Да махна фибичката, съжалявам. Много бързо се мина мненията, но това съм аз. Готово. Готова съм с премахването на неща и по принцип хапвам, но сега си направих просто инка, тъй като хапнах навън с приятели. Сядам да уча и пия инката си. Да, ако някой не знае, инка е детско кафе, като истинското е само, че е детско. Естествено, ще спестя. След като си науча и естествено реша допълнителни задачи, имам куп свободно време и разрешавам да седна на таблета или на телефона си и да разгледам социалните медии, мрежи и така нататък. Излягам се и просто се наслаждавам на следобеда. Когато е хубаво времето, излизам просто навън с приятели. Слагам си малко липглос, след малко ще ви покажа. Ето така.
И слагам чантата на рамо, след което излизам с приятели. Като се върна, закачвам чантата си на стола и отивам да... Какво? Имам малко свободно време и отивам да вечерям. Но преди това всички знаем, че трябва да си изтрием лицето. Липглочето. Аз този път не сложих крем, само брах, който е останал, защото си бях хвърлила кърпичката. Стрих. И това съм аз, готова, върнах се от вечеря. Следващото нещо, което правя, е да си сложа малко от моя домашен скраб за устни. Но преди това малко вазелин, за да залепне скраба за устни. Този път реших да използвам концентрат от вазелин. Да, другия всъщност моя се оказа, че не е бил концентрат, е бил някакъв си вазелин. Да. Обикновен, не концентратор. Сега това е концентрат. И вече си добавям скрабта, която ми действа сериозно добре на устничките. Извинете, че ми създадох поне илюзия да е вечер, но просто не бях на училище, искахте през ваканцията да снимам и дали е ден, дали е нощ, така е. Като за последно си слагам малко от моето балсамче за устни. Домашно направено. Някой път ще снимам клип. Ако искате, напишете долу в коментарите да искате. И си лягам. Хора, това беше клипчето от мен. Харесайте и се абонирайте. Чао!